Capisco dove lo potrò mettere sto coso. Così, mi sa che è così perfetto. Ok. C'è qualcuno in live, perfetto. Che si farà? Non si sa. Dimmi se mi si sente perché, cioè, si deve sentire almeno qualcosa. Cosa cacchio? Beh, io per ora sto giocando delle pubbliche, quindi. Perfetto, si esce. Vediamo. Andate. Morte 100% assicurata, la menta, secondo me l'impostore mi ucciderà, però cercherò di fare. Ok, cercherò. Mi si è bloccato questo. Bene, ok. Player, ok. Intelligente, vediamo. Non ero l'impostore, bene. Bene che non ero l'impostore. Danno, sempre danno. Ok.
Да, но сенки не дехте, да, но... Разбрах. Е, да, но нашко. Да. Не сенки да взем. Угу. Possibile controllare? Perfetto. Si sente però. Ok. Vediamo. Ok. Eh sì, avete capito bene sulle H. Però non le uso, adesso le userò. Se sono impostori ovviamente. Sì, finalmente. Cuffie che devo sempre così.
Capisco. Мамо, кажи. И бъдалото ще се вземе. Да, но... Какво? На тебе какви дрехи? Тук да ти ги оставам тия всичките ли? Семи. Са ти едно. Добре. Ти пък реши кой да питаш. Кой питаш? Аз
Казах, че започваме на 28. Сега го почетох официално. Така, той е пантон. Дай ми ги там по-долу, да. Чакай, къде е то? Не ги гледай. То свичер? Кой свичер? Своя! Взима се. Аз знам, че го взимам за колата ли, да го оставам или за да. Всяке? Свичера. Хе? Отвечително към мато бебе. Това пантон. И за зимата. Така, открият къси гащи. Дънко ти си избери два чифта. Няма да взимам всичките. Добре, не съм ти казала да взимаш всичките. Казвам ти. Да не почнеш да ми се разплащаш. Този. И този. Видай. Бързо. Тениските една, две, три, айде най-много, пет да са, айде. Тениски толкова с малко. За какво са ти? Тениските. Добре, айде да видя колко че вземеш и ще прецена. Дай това пантона. Една. Казах, извади колко ще вземеш, аз ще прецена. Чакай. Три, тази за пъти. Она за там, нова там. Те броят ли се? Давай ги на само, ако ги слагам. А не бе! Този пантон е красота. Тази къде ще носи, тя също брои ли се? Кой къде ще носиш? Ми тази тук за пътя. Е, не вече, ще си е върнал в България. Ще си пътуваш до Италия. Брои ли се, питам? Не. Пай, и за какво да е брал, като е на гърба ти? Аз да си питам, после ми кажеш, ще се брои. Ходника този тук се брои. Готово. Няма гледно тук, че после. Погледай си всичко, да не ти хареса нещо повече, после да таковаш. Мама, не ти знаеш. Това? Едно ходник. Аз взех един ходник. Ще стигна. Повечето бузи. Някакъв панталон. Нов ли той черни? Кой? Кой бе? Черни е тука. Къде го иди? Този от Италия. Не помниш ли? За да върнем така сия година. И да ми искам и само не мога. Хайде да се облека някаква блуза. Тази блуза, мамо, уж много, много хубава, много ме радваше. Виж, не те говоря. Скъса се. Ето тук. Все едно нещо го е яло. Благодаря, че ме слушаш. Видях я какво да направя сега по въпроса.
stanca. Promenita. Invece ho zinco. Добре, а с кого ще ходиш? С това ли ще ходиш дома? Със сигурност не пречам, но пречам някакъв. Чай да не видиш какво. Ето, по-заде. Дълъг картоф, виж. Силно ти служи грехи, с които пътуваш ми, да? Браво на теб. И ми казах да ги отделиш. Отделих ги. Гащи, чорапи. После ще извада. Това муйчерата не е. Нащо ти я надръж. Това ще сложиш. Ето го се задълго кръв. Още теб са с това облеките. Уля, ще ми паче. Няма тази земя. Виж колко удобно. Широка буза. Ето буза. За да се едно, че ме правите дела. Ще намеря начин. Там у гардероба. Ето чак. Какво да ги не е. Thank you.